Здравей, воин, чиято душа никога не умира. Поддържайте огъня в себе си да гори, защото е погълнат в душата ви. Защото той те доведе на този свят. Вашата съдба е човек, който променя света. С милиони способности в теб. Ти си като блестящ диамант в калта. Животът се разпространява около вас. Ставай, ставай, ставай. Освободете всички способности в себе си. Покажете на света какво можете. Вашето присъствие означава много за вас самите, другите и околните. Не пропилявайте живота си. Да живееш без надежда е безполезно. Няма смисъл да плачеш за мъртвите. Животът е пълен с борби, дръжте брадичката си горе. Разбийте тъмните облаци, които ви покриват. Извадете светлината на живота от себе си. Няма смисъл да се наранявате като отдушник за разбити мечти. Няма смисъл да търсиш грешки в другите, за да прикриеш грешките си. Пусни всичко. Освободете се от всички вериги на безпокойството във вас. Стъпете напред с увереност като воин, готов да се изправи пред всички препятствия пред вас. Усмихвайте се с гордост. Защото вие сте воин с стоманен менталитет. Усмихвайте се с гордост, защото сте готови да се борите с несигурността. Физически ограничения или не е пречка да спреш безсмъртната си душа. Висока колкото най-високата планина в света, широко колкото най-широкото море в света, направете всичко възможно за себе си и другите. Вие сте един от избраните да направят този свят по добро място. Няма глупав човек на този свят. Но просто защото не виждат потенциала в себе си. Ако някой може да го направи, вие също можете. Знанието може лесно да се намери в библиотеки или онлайн. Какво чакате? О, воин, нека огънят в теб да гори и никога да не угасва. Никога не признавай поражение в живота си. След като паднеш, ставай 1000 пъти. Това не е време да седиш и да плюкарстваш. Няма повече време да седнете и да чакате помощ и съжаление. Действайте, раздвижи се, всеки има талант и умения. Трябва да повярвате, преодолейте всички препятствия. Хайде спечели, хайде спечели. Бъдете смели срещу всички изпитания и препятствия, като пустинен лъв, който не се страхува от бурята. Това си ти, воинът, който никога не се уморява. Воин с милиони мечти, воин, който може да сбъдне заровени мечти. Животът е само веднъж. Направете живота си полезен за себе си, за другите и за околните. Значи сте завладели света. Вечната победа е спечелена, не забравяйте. Ха-ха-ха-ха. Здравей, воин, чиято душа никога не умира. Поддържайте огъня в себе си да гори, защото е